Здравейте, YouTube, аз съм The Builder Gaming BG. Днес ще снимам на Plants vs Zombies. Тя е малко бебешка, но... Тук до мен е Дарин. С други думи, The Firefox Gamer. Чакам си храничката. Сега ще играем. Тихо бе. Аз сега го пуснах бе. Сега почваме. Слагат ни една пътечка, по която може да слагаме диски хора. Така. Сега, както виждате, това са слънцата, с които може да слагаме растения. Тия растения да мачкат тия грозници, да речем зомби. Зарибяваща и според мен е яка. Взех жълто, бум, айдум, сицка. Снимам следващата мисия и спирам да снимам. Както гледате, ми компадре, казва Брейди. Абе, зариш, черпи. Слънчогледчето разближава по 2. Слагам си още една sunflower. Сега остава за да взема бишотър. Така, гледайте тия зомбита, сега е финалната битка. Май. Не, още не. Сега е. Взех черешови бомби. Това беше от мен за този епизод на Plants vs Zombies. И да знаете, вие сте моите майсторчета. Следващия епизод ще